أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бог е много благословил на Джамат Ахмадия. Бог е благословил на онези хора, които дойдоха тук, че Той даде възможността, че вие дойдохте в това развита държава и особено в миналите няколко години от Пакистан. Много Ахмади са дошли тук и още ще идват. Онези, които преселваха за това, че там Ахмадите имат много проблеми и много е трудно за тях да живеят там. Затова Ахмадите трябва да бъдат благодарени на тези държави, които на много такива Ахмади дадоха места да живеят тук, които имаха проблеми. Но най-голямо благословие, което Бог е благословил на нас, е това. Той ни е дал възможността, че в епоха, че слуга на пророка Салалалаху и епоха на имама на епоха дал възможността, че ние вярваме в него. Затова ние колкото ще бъдем благодарни на Бога, то е малко. И благодарността на Бога е това, че ние да вървим по пътищата на Бога, да изпълняваме молитвите и така изпълняваме правата на човешките права. И това ще стане тогава, когато изпълним правото на бейт на обещания Масия алейхи салам, защото в тази епоха само обещания Масия алейхи салам е този имам, който на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както той е предсказал, който ще даде възможността на нас, че ние ще вървим на истинския път на исляма. Затова всеки Ахмади трябва да представи това нещо пред него, че истинското учение на исляма чрез обещания Масия алейхи салам ще имаме само, защото той алейхи салам е онзи човек, който в тази епоха, давайки дал знанието на Корана и Бог му дал истинското знание на исляма. Той е онзи човек, който обича на пророка с истинския начин и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговото учение и неговия сунет. Той иска да възпитава на своя джамат. Затова ние да станем истинските мусулмани, трябва да гледаме на обещания Масия алейхи салату ва салам към него
И както той ни е учил, така да прекарваме нашия живот, да стане нашата вяра по-силна и да имаме силна вяра в неговото идване и да вярваме, че той е съдия и справедлив. Да имаме това доверие, че вървейки само на неговия път, човек може да върви на истинското учение на исляма. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам и посветвайки да имаме силна вяра в него, той казва на вярващи в него, че онзи човек, който вярва, той от вярата си доверие, да има повече развитие в доверие и знанието. А не само да вярва, но трябва да има доверие и да има знание, че защо ние правим бейт. А не това, че той да има нехубави мисли, да нямат да не имат въпроси и измама в себе си. И трябва да помните, че тези мисли няма да полза, защото Бог каза. Наистина тези мисли, неправилни мисли, няма да дадат истинския път. Само доверие това, което ще даде успех на човека. Освен доверието, няма нищо ще стане. Ако човек те мисли, има въпроси за всяко нещо, той не може да прекарва една секунда в този живот. Не може да пие вода, да няма лошо нещо в него, отрова, и не може да яде от пазара, да няма отрова в това, и как той ще прекарва своя живот. Много трудно ще стане за него да прекарва живота. Това е един лесен пример за това в духовността. Човек ще има полза от това, че вие сами мислете и решавайте от сърцата си, в сърцата си, че дали вие правихте бейт на моята ръка и вярвате, че аз съм обещания Масия и Махди, и след тази вяра, моето решение или моето дело, ако имате нещия въпрос в своето сърце, тогава разгледайте своята вяра. Тази вяра, която е изпълнена с измама и такива неща, съмнения, няма да има хубав резултат. Ако вярвате с истинското сърце, че обещания Масия е съдия, след това пред неговите заповеди да гледате с уважение, че вие на пророка саллаллаху алейхи ва саллям за неговите чистите думи да уважавате ги и свидетелство на пророка саллаллаху алейхи ва саллям е достатъчно. Той дава спокойствие, че вие ще имате имама, че обещания Масия саллаллаху ще стане имам от вас и той ще стане съдия като вас. Ако нямате това, нямате спокойствие за това, няма да имате беркет в това, че да вярвате и да имате съмнения в качеството на сърцата си. Но вярвате и ще имате съмнения също. Онези хора, които отказват на мен и които обвиняват на мен, те не знаят за мен нищо. И който вярва в мен, и след това има обвинения, той не е късметлив, че гледайки той стана сляп. Затова трябва така вяра ние да имаме и всички заедно. Обещания Масия алейхиссалату вассалам,
след себе си каза, че ще има хилафът. И само не само обещания Масия алейхи салам, но също така и пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, когато обещания Масия Махди ще дойде, хилафът ще продължи до края на света. И хилафът Ахмадия ще продължава на работата на обещания Масия алейхи ва салам. На това Хакам Идал, неговите решения ще продължават чрез хилафът. В своето време всеки Ахмади той казва, че е свързан с хилафът и починява за това. Връзка с хилафът и обещание за подчинението трябва всеки Ахмади трябва да изпълнява, иначе бейт не е пълен. Затова да гледаме своята вяра и доверие. И всеки Ахмади трябва да опитва да увеличава своята вяра и доверие. И джамата да рецитира Корана внимателно и да разбират Корана. Обещания Масия алейхи салам, обръщайки внимание към това, каза много пъти на онези хора, които имат връзка с мен, посветвам на тях, че Бог тази джамаат е правил, че да ви даде истинските сънища. И освен това, няма да имате истинската светлина. Аз искам, че чрез истинските дела да показвате красота на исляма на света, както Бог изпрати на мен за тази работа. Затова рецитирайте Корана много, а не само мислейки някаква книга, но мислейки, че това е философия на Бога. Затова всеки от нас трябва да гледаме, че имайки светските работи, не забравим ние целта на своя бейт. Обещания Масия алейхи ва салам каза, че знанията на Корана и заповедите на Корана да разбираме и да починяваме. Затова Бог ми е изпратил, че да давам знанието и който правят бейт на мен. Трябва да знаете важността за това и да имат знанието на Корана. Знанията на Корана и тълкуването на Корана трябва да разбират. И това няма да стане до тогава, докато ние не разбираме духовно имущество и ако не четем неговата литература, до тогава няма да имаме изпълняване целта си. Коран не е само разказ. Това е един начин за живот. Това е един закон, за който всеки Ахмади трябва задължително трябва да подчинява на него. Ако идвайки в тези държави, забравим своя целта и само работим с ветските неща, своите не опитваме нашите семейства и къщите да изпълнят както Коран иска, тогава нашите потомства ще се отдалечават от религията. Това не е благодарността. Така ще отказваме благословите на Бога. За много трябва да дадем внимание за това. Всеки Ахмади, дали той е стари Ахмади или нов Ахмади, дали той се ражда тук Ахмади или онези Ахмади, които преселваха, че близостта за Бога и да служим пред Бога. Рецитираме неговата книга и да подчиняваме неговата книга.
Това трябва да е нашата истинския цел. Тогава ние изпълняваме правото на байт. Онези, които приселваха, те пазиха себе си от враждебността, но онези, които вървят по пътя, ако не разбират на Корана, тогава няма да получават благословите на Бога. И така и които са новите Ахмади, или които живеят тук, старите Ахмади, те трябва да помнят, че само с байт няма да изпълняват селта. Селта ще изпълнят тогава, когато ние на себе си и ще починяваме истинското учение на Исляма. Това няма да стане докато ние няма да рецитираме книгата на Бога и няма да разбираме обещания Масия алейхи салам каза. Аз наистина ви казвам, че това е един начин, който Бог е правил за добрите хора и благословени са онези, които имат полза от това. Онези хора, които имат отношение с мен, да не се гордеете само за това, че каквото вие искате да получавате, получихте. Това е истина, че вие имате благослови повече от онези, които отказваха, които силно отказваха и Бог се ядосва от тях. И това е също истина, че вие, мислейки добро, че вие мислихте, че да пазите себе си от наказанието на Бога. Но истина това, че идвайки до извор, вие пристигнахте до този извор, който сега Бог е дал за вечния живот. Но трябва да пиете вода това. С благословието на Бога, искате помощ от Бога, че Той да ви даде възможността да пиете от тази вода. И освен да стане сит от това, освен благословието на Бога няма да стане нищо. Освен благословите на Бога няма да стане това. И винаги трябва да получаваме благословието на Бога. Аз наистина ви казвам, който ще пие от този извор, той ще има вечен живот. Защото тази вода дава живот и пази от отношението и пази от нападенията на дявола. И как ще станем сит от този извор? Това стане така, че Бог, който ви е дал два права, да ги изпълнявате и да съвършено изпълнявате. Едно, че е Божието право, и друго, право за човечеството. Да мислите, че Бог е един. Както вие свидетелствате, че шахаду ла илаха илlallah, че свидетелствам, че няма Бог и няма на който ни подчиняваме освен Аллах. Това е много красиво изречение, че евреите или християните или другите идоли, които служиха на идоли, ако те разбраха това, че нямаха унижения и нямаха да бъдат унищожени. Тази едно изречение те нямаха, те имаха проблеми и тяхната душа, имайки духовна болест, няма успех. Вижте как обещания Масия алейхи салам дава успокойствие на нас, че вие където пристигнете до този извор, правейки бед, вие казахте, че ако ще пиете от този извор, ще имате полза, не само с пристигнете само до думите, но също вършите добрите дела. Тогава Бог ви казва,
че вие ще имате вечен духовен живот. Обещание Мусия алейхиссалату вассалам и съобщението на Корана и на заповедите на Бога, той е дошъл да ги разпространява. Каза да мислите това, че не е достатъчно да само да правите бейт, но Бог иска дела от вас. И който ще действа така, той ще има благословите на Бога. Няма да бъде унищожен. И това ще стане тогава, когато ашхаду ла иляха илlallah тези думи стане глас на вашето външно нещо и вътрешно нещо. И когато ще обичате само на Бог най-повече, няма да искате друго нещо, освен че Бог да се радва. Съвършено да подчинявате на Бога. Всеки трябва да гледа себе си. Когато рецитираме калима, тогава Бог е най-любим на нас от всички неща. Целта ни е, че да получаваме Неговата радост. Дали ние наистина подчиняваме заповедите на Бога по времето на молитвата. Ако не се обръщаме веднага към молитвата, ако ние, изоставяйки светската работа, веднага казвайки да на гласа на Бога не идваме за молитвата, тогава само с устата казваме, но едно скрито имаме идоли в сърцата си. Нашите светски работи стоят срещу Бога. Един вярващ има това доверие и трябва да стане така, че беркат в моята работа, беркат в моята бизнес се има с благословите на Бога и така ще стане. И как може да стане така, че моите светските работи и срещу гласа на Бога да станат. Ако така ще стане, тогава ние не разбрахме душата на калима. От устата казваме, но нашите дела не са с нашите думи. Ние пристигнахме до извора, но не вдигаме ръка към водата. Затова каза, ако такава положение има, тогава не изпълнихте своя бейт. Тази изречение свидетелство не се обръща внимание към това само. Не изпълняваме Божието право, но Бог, който човешките права и ни дава, заповядва, се обръща внимание това също да изпълняваме. И когато човек изпълнява тези двете права, тогава той става истинския вярващ. И тогава един истински ахмади мусулманин изпълнява своя бейт. И след това, които идват своя бейт, посветва каза, ако като светските хора ще живеете, няма да имате полза това, че вие правихте, искате прошка на моята ръка, искайки прошка на моята ръка, иска една смърт, че вие да имате нов живот и да имате новото раждане. След бейт, вие трябва да имате един нов духовен живот. Ако нямате нов духовен живот и същия желания за светските неща имате, тогава такъв бейт няма да даде полза.
каза, че бейт, ако няма в сърцето, че няма да има резултат. От моя бейт Бог иска съгласието от сърцето. И онзи, който приема на мен и иска истинска прошка своите грехове, Бог, който е милостив и милосърден, наистина ще прощава на него. И така той ще стане като идва от корема на майката си. Тогава той стана като едно дете, ще стане като едно дете в едно село. Има един добър човек, Бог, заради този добър човек, пази цялото село от унищожение. Но когато унищожение идва, тогава идва за всичките. Но пак той пази своите хора с различни начини. Това е традиция на Бога, че ако има един добър човек и Бог пази на другите заради него. Затова това е основни заповед трябва да знаем. Бог за своите хора приема техните молитви и също приема техните добри дела. Затова ние трябва да опитваме, че нашите молитви особено да имат само заради Бога. Нашите дела да получават радостта на Бога. Положението, което има в света днес, ние гледаме, че много голямо отношение ще има унищожение. Американ председател каза, че ако руският председател ще използва атомна бомба, отговорейки, и ще има отговор. И това унищожение, което ще има, така целият свят ще бъде унищожен. Затова да не мислят, които живеят тук, които приселвайки идваха тук, да не мислят, че ние сме пазени тук. Никой не е пазен на никой место. Когато тези лидери техните може си приме, нямат на правилно место, те не гледат нищо. По това време само Ахмадите са да се молят, особено да се молят на своя Бог, както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, заради добрите хора, заради своите особени хора, Бог пази на другите също. И това ние гледаме от Корана и от неговите думи. Затова няма да мислят никой така, идвайки тук, ние сме пазени. Бъдещите нашите деца са пазени, не така. Но ние минаваме от най-лошото време. И ако в такава време, ако някой може да пази, то е само Бог. Затова на себе си да се навеждаме пред Него и да правим своите потомства също да се навежда пред Него, да пазим себе си и да пазим на своите потомства. Този свят няма да ни пази. Нито те пазят на нас, на бъдещето на нас и на нашето семейство. Ако ние изпълняваме ла иляха илlallah Мухаммад Расулуллах, тогава Бог ще приеме нашите заради добрините ни, ще пази целия свят по това време. Затова много трябва да се молим. Преди това, че положението на света да станат много лоши. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че добрина е тази, която преди време да вършите. Ако след това ще вършите, това няма полза. Бог няма да приеме добрини, които само от природа има. Ако кораба, ако се удави, всичките плачат и всичките започват да плачат, но ако ще плачете, такъв плач е резултат от природа, човешкия природа,
затова няма да има полза. И тогава има полза, когато има преди това време, когато има мир. Наистина мислите, Бог ще получавате така, който преди време се събужда. И че такъв, че от небето ще падне ток на него. Ако така ще мисли, тогава няма да падне ток, колкото има, но който гледайки на ток, че пада, то е така, това е унищожаване. Той има страх от тока, а не от Бога. Но това са ясни думи. Обещания Масия алейхи салам каза, че ако имате връзка с Бога, сега има време. Има малко области има за това лошо време. И има такава възможност, които могат да контролират. Но те могат да разпространяват без време. И сега вярва в Бога и връзка с Бога. И молитвите на Ахмади могат да пазят на света от унищожение. Имайки милостта към света да се молите в своите начини и дайте разума на света. Ако човешките права и Божите права няма да изпълнявате, тогава тази красот свет ще бъде унищожен. Затова всеки Ахмади с тези мисли да изпълнява своите задължения. Повече обръщайки внимание към молитвите, обещания Масия алейхи салам каза, вижте, вие с малкия труд имате поравете полето и се надявате за плодове. И така и тези дни са за труд. Ако сега ще се споменавате на Бога и ще имате вкус от това и срещу света, много трудна работа човек да се моли с тези светски работи. Обичайно с ясни думи каза. Срещу светските работи да идвате за молитва, понякога има много трудности. И за тахаджуд е повече трудности, но сега ако ще имате навик за това, тогава няма да имате проблеми и болка. Ако се молите, тогава милостивия и милосърдния Бог ще отнася с вас добро. Вижте, сега вие работите, светските работи вършите и помагате на себе си и на семействата си, гледате техните нужди. Вие имате милостта към децата, както сега милостта, това е начин. Като съветския начин вие имате милостта към семействата си. И другия начин също има, че в молитвите да се молите за тях. В руку трябва да се и в сайда трябва да се молите, че Бог да промени това изпитание, да ни пази от това наказание. Който се моли, Бог ще го пази. Няма да стане така никога, че онзи, който се моли, да бъде унищожен като един човек, който не се моли. Ако така ще стане, тогава как ще познаваме на Бога, който прави разлика между добрите хора? Един е унищожен и другия Бог го пази. И така да вършете, че съвършено вие да имате преданността. Тези неща, по това време обещания Масия каза, когато имаше чума, но днес, че както ви казах, че световно унищожение, както гледаме, че това е време ние да се наведаме особено пред Бога. И само това е един път да пазим себе си и да пазим този свят. И след това джамата посветва да имат добър морал, защото добър морал да показваме, това също е от заповедите на Бога. Затова той алейхи салату ва салам каза,
да имате добър характер, да поправим характера си, това е много трудна работа. Докато човек не се чете себе си, не гледа себе си и целият ден, който вие говорите, както деня прекарвате, няма да гледате тези неща, че каква добрина вършихте, какви лошития вършихте, какви добрини говорихте, какви лоши неща говорите, до тогава няма да има да поправите, че лошития грехове от езика имат враждебността. Затова да пазете езика си винаги. Вижте, някой човек няма враждебността на някой такъв човек, на който той мисли, че той е добър за него. Колко е луд онзи човек, който не е добър със себе си и дава такава нещо и той не използва своите сили и не поправи характера си, то разумно е това, че тези сили и атрибути, които Бог е дал на човека, трябва да възпитава на тях, трябва така да използва, че от всяко дело на човека той да показва добър морал и добър характер за малки неща. Той показва недобър характер, тогава ще дадете вреда на себе си. Трябва да помните, където исляма за индивидуалните неща казва търпение да имате, да дадете добър пример. И там в казва да им под закона да показвате силата за религията. За това религиозна сила обещания Месия каза, онзи човек, който че за религията на исляма излиза от исляма и той пасува и е враг и той е различен. Както последователи имаха проблеми и те гледаха и слушаха унижение на исляма, че въпреки те бяха роднини, имаха силни връзки с тях, че те избираха исляма. Един човек, който е враг на исляма и пасува на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, дали да има омраза към него, на един човек, който е такъв, че той е от делата си, че той не върши добрини така и да имате отношение с него. Но ако той не е враг, то да имате връзка с него и добри връзки да имате. Но онзи, който е враг, който на исляма и на пророка саллаллаху пасува, въпреки че казваме него и не спира, тогава трябва да няма да имаме връзка с такива хора. И така всеки Ахмади за обещания Месия алейхи салам той да показва този атрибут. Онзи човек, който срещу обещания Месия алейхи салам, въпреки имайки знание и пасува на него, ние няма да станем приятели на него. И нито на Ахмади ще има за това много от вас има, които тук от Пакистан дойдоха. Те имат опит, че колко пасуват с лоши думи на обещания Месия алейхи салам те използват. И ходжите и другите хора в Пакистан, ако на нас казват, да казваме, че обичаме на тях, ако няма да се молим техната лошития, да не връща на тях. Няма да вършим така, няма да работим така. Но срещу такива хора няма да вземаме закон в своите ръце, защото това е също учение на исляма. В никакъв начин закона няма да вземем в своите ръце. След обещания Месия алейхи салам един друг атрибут
който Ахмади трябва да има след бейт, каза, той каза, че помежду си обичта да имате братство, да имате, давайки това учение, той каза, че нашия джамаат няма да има развитие, докато те няма да имат истинския милост към помежду си. И който е силен, той трябва да обича на слабия, използвайки своите атрибути и сили, да обичат на другите, а няма да имате омраза към другите. Той каза, аз когато слушам, когато гледа слабостта на някой човек, той не отнася с морала към него и с омраза отнася към него. Той каза, този начин не е правилен начин. Каза, джамаат тогава ще стане, когато скривате слабости на един на друг, като истинските братия се отнасят един на друг. С много болка каза, това начин не е добър в джамаата. И да имате разногласия последователите. Обичта и братство имаха помежду си и станаха един джамаат. Той на членовете на своя джамаат така иска, че помежду си, като последователите, те да станат, да имат братство. И каза, така и Бог прави този джамаат, както последователите имаха. И такава братство, той ще прави така. Тук аз се надявам на Бога много. Вижте, да оплаквате един на друг и да дадете болка на един на друг и да използвате строг език и дадете болка на другото сърце и на слабите, да мислите, че сте ниски от вас, това е голям грях. Това са големите морал. Да гледате чувствата на един на друг. Когато така ще стане, тогава ние изпълняваме мислите на обещания Мусия. Тогава ще имаме тези награди, които Бог е обещал на него за неговия джамаат. Тогава ние ще получаваме благословите на Бога. Обещания Мусия алейхиссалату вассалам в неговото време, различни народи в Индия и племена идваха. Сега Бог, като той обещал на обещания Мусия алейхиссалату вассалам, различни народи в света и племена и различните раси и свет, те идват в джамата и ще прави така, че те ще влязат в джамата. Това на Бог, от Бога за благослови на Бога на различните раси и на народи и племена, че той на тях и да възможността на тях да влязат в либо и джамата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и станаха един народ. Той алейхиссалату вассалам че обръща внимание към това, че вие помежду си да сте братия. Каза, че бащи са различни, но най-наистина вашата духовна баща е един. И те са клони на едно дърво. Това, че ние от кой народ сме, дали сме бели, или от Африка сме, или от Пакистан сме, или от Индия сме, или от Османия сме, в джамат Ахмадия, влизайки в джамат Ахмадия, ние сме деца на един духовен брат, духовен баща. И на другите народи, на раса и света няма никой и няма не е по-хубаво другия. И това
съобщение пророка с неговото последно проповед, когато разбирайки това и ставайки един, ще работим и ще гледаме чувства на един на друг и Бог ще ни благослови с развитията. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че нашия джамаат, Бог иска да стане нашия джамаат като един пример. Бог иска ние да станем като един пример. Какъв пример? Този пример ще стане само с думите. И освен работата ще стане така, за пример, трябва да има джихад, много труд трябва. И ние трябва да вършим този труд и джихад. Да пазим молитвите си, пазейки молитвите си и поправяйки характера си, и имайки братство помежду си и така давайки пример. Трябва да гледаме себе си, дали ние даваме пример на другите или не. Обещание Масия алейхиссалату вассалам да имаме тези степени, повече ни каза, че Бог обича на онзи, който Бога боязлив, помнейки на Бога, че Той е велик, имайки страх от Него, каза, Бог обича на Бога боязлив, помнейки, че Бог е велик, да имате страх от Него, страх на Бога да има в сърцето. И помнете, че всичките са създанието на Бога, да не станете жесток, да не гледате с ниско на някой друг. Ако джамата, ако един е лош в джамата, той прави лоши на всичките. Той каза, хубави характер и морал тогава ще има, когато има страх в сърцето. Затова, посветвайки на джамата, каза, че нашия джамат особено трябва да има страх от Бога. Особено мислейки това, че те имат връзка с онзи човек и са в бейт на онзи човек, който казва, че аз съм имам от Бога. Онези хора, които имаха лошития и имаха светски неща, и те, ако искат от всичките лошития да имат спасение, нашия джамаат трябва да има тази болка от повече от всичките болки на светски неща. Каза, че най-голямия болка тази трябва да имате. Каква болка? Че дали вие имате страх, дали станехте богобоязлив или не. Затова ако ние искаме да изпълняваме своя бейт, ако ние искаме да бъдем благодарени на благословението на Бога, тогава винаги трябва да гледаме себе си. Нека Бог да ни даде възможността, че както има желание на обещание Масия алейхиссалам, ние да прекарваме своя живот, нашата религия стане над светския живот, да имате страх на Бога при нас и в истината ашхаду ла илаха илlallah да изпълняваме. И да стане от този последния джамаат за блага вест, който Бог е дал на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Нека Бог ни даде възможност за това. Емир Сайб също каза на мен, когато дойдох преди 28 години, същия ден, на 14 октомври, и беше откровение на тази джамия. Тази джамия отворихме. Сега тази джамия е построена 28 години. Тези, които живеят тук в този регион, нови и стари амади, трябва да гледат в тези 28 години колко те имат развитие в своята духовността, колко те да изпълниха правото на тази джамия в бъдещето, на колко идвайки, които идват, които ще идват в идващите стотини години, истинският начин тогава, когато ще пълним тези
и jamii както Бог иска нас. Нека Бог да ни даде възможността за това. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر